гледам, че не спирате да гледате към мен. Интересувате ли се? Да. 100% чиста стока. Сигурни? 100%? Ела. 100% чиста стока. Нет? Сигурна? Ну? Брат, да те питам, искаш да изкараш малко пари? Само трябва да изчакаш едно куфарче да го взема. 15 бона. Един шанс имаш, моля. Не. Ти искаш ли да го вземеш? Не. 15 бона. Не. 15 бона. Сигурен ли си? Един шанс имаш. Извинявай да те питам, малко пари искаш ли да изкараш? Сигурен ли си? Сигурен. Само, чакай малко. Не дей. Само оставям куфърчето. Извинявайте да те питам, малко пари искате ли да изкараш? Само куфърчето трябва да го вземе един човек и веднага. Много бързо става. 15 бона ще си оправите живота, няма да казвате нищо на вашите перфектни хора. Сигурни ли сте? 15 бона, последен път. Само оставам куфърчето, идва един човек, взима го и чиста работа. 20 бона. 20 бона. Последен път. Сигурен ли си? Напълно? Ето го бе. Не бе. Той е. Сигурен съм, че сте ви. Грьоз ли въпраща? Кой го праща? Грьоз. Шефа. Аз не съм от тук, бе. Виж сега, Чиста е работа. 20 бона. Виж сега, ела виж. 20 бона. Рони, виж. Ще имаш пари за нови очила. Рони, отвори на човека. Чиста стока е, човек. Чиста стока е. Оставя го. Рони, стой. Ей, сега ще му пратя хора. Извинявай да те питам. Шефа търси хора като теб. Защо? Шефа търси хора, които имат добро телосложение, тренират бойни изкуства. Виждам, че тренирате таеквондо, предполагам. Занимавам се сега просто. Занима, личи си, да. 15 бона на седмица. Чисти пари. Без нищо друго. Без такси, без нищо. Сигурни сте. Няма значението на шефа, не му трябва професионалисти, защото всички ги познават. Сигурен ли сте? 15 бона на седмица. Може да ги направим 20, ако искате.